Добър ден, започват новините в 13 часа. Аз съм Асен Манасиев. Матура запродан. Екип на Нова успя да се здобие с отговори на въпросите по български език и литература, върху които зрелостниците пишат днес. Каква е схемата и как протича днешният изпит? Отговорите от Анна Ангелова сега. Здравейте, пореден изпит, поредна година, пореден опит, резултатите от него да излязат на бял свят чрез схема много по-рано, отколкото трябва. И с това част от зрелостниците, които не са готови за изпита, всъщност да могат да кандидатстват да висши учебни заведения. На такава схема се натъкна екипът на Здравей България, който още вчера се разбра с дилерите на отговори за оферта, при която срещу 100 лева днес в рамките на матурата по български език и литература получавахме отговорите на тестовите въпроси един по един, което гарантира оценка между добър 4 и много добър 5. Дали обаче отговорите са реални, ще стане ясно, когато бъдат публикувани и официалните тестови въпроси и съответно отговорите към тях. Какво обаче представлява схемата? Вижте от разказа на въпросния дилър на отговори на матурите. Искам да подчертая, че тези отговори не са за пълна шестица. За колко са? На теста отговорите... За 4 или 5. Колко време след началото на изпита ще ги имаш? Да, след като започна матурата, след 15-20 минути, задачите всичките няма да ги получиш наведнъж, а да кажем, първо ще получиш първата, след 5 минути втора и така нататък. Как става заплащането? Не се притесняй, може и след матурите. Да. За да не се чувстваш застрашен, точно поради супер. Това преша, ти казвам след. Красота. Добре. А ти да не ме излъжеш. Еми няма да те излъжа. Ако те излъжа, дано двойка да имам. Ами дано. Той е учител, учителят, който ще решава матурата. Той по кво е учител? В смисъл, ще я реши ли адекватно? По български ще. Тя я решава, тя го снима и тя ми го праща. Те си ги получават. Има и други учители, които са в тази схема. Мога да разчитам, че всичко са прави от учители цялата схема, нали? Не е от някакви други хора. Наистина можеш да разчиташ, но както ти казах, нали, тази оценка няма да е за пълна шестица, а за най-лошия случай четворка. Не може ли двойно ще те плата, просто да ги имам всичките теста ми целия да го реши правилно. То затова за нея ще отнеме 10 минути. Просто да съм сигурен, ще си плата двойно, 200 лева ще ти дам. Въпросът е да имам верните отговори на целия тест. Вик, повярвай ми, не съм заради парите. Ако искаш ми плати петорно, та жена, знаеш колко много пари си печели на нея? Не и пока дали ще я плащаш двойно или тройно. Тя си ги избива много тия пари. Много е проклета човек, разбираш. Някакво на ви е просто и не искам да се карам с нея. Тя буди пари прави от това нещо. Междувременно днес се решаваш ден за над 47 000 зрелостници, които сега положиха първия си задължителен изпит за завършване на средно образование, а на 23-ти ще бъде и втората задължителна матура. И тогава, както и днес, малко преди 6 часа сутринта, всъщност става ясен варианта на матурата. След това учениците имат 4 часа в случая днес да решат общо 40 тестови въпроса, затворени и отворени отговори, както и 41-ви, който е се или интерпретативно съчинение. С какви нагласи влязоха на изпита, предлагам да видим сега. Успех, спокойствие и разум за зрелостните, също така и спокойствие за техните родители и за всички заинтересовани около тях. Чувствам се подготвен. Не съм ходил на частни уроци и просто внимавах в час. Кое произведение да си пожива, кое произведение... Да кажем, Спасова могила. Днес мисля, че си скарам една от точка, ако се падна да развивам интерпретивно съчинение. Нещо на Христо Ботев искам, примерно борба. Това ще ми е силна част. Повече клуна към есе, защото ми е по-свободна форма. Мисля, че съм подготвена. Не знам какво ще се случи. Ми зависи от учителя, но ако се подготвяш само силено чрез допълнителни помагала, мисля, че достатъчно не е нужно да се ходи на уроци. Разследване е на Нова как в държавно училище може да работи схема за частни занимални. Мариета Николаева проследи родителски сигнали, според които голямо столично училище от години принуждава децата да посещават платени занимални.
Родители потърсиха съдействието на екипа ни и сигнализираха за нарушение в училищното образование. Твърдят, че вместо полагащата им се държавна и безплатна занималния в държавното училище, децата им биват насочвани към платени, в които преподават класните им ръководители. Родителите се страхуват, защото няма друг избор. В тези занимални преподават учителите им, класните ръководители. Така ги финансират, подпомагат и са си приятели. Те изключително много се пазат и се защитават. Самите родители защитават това нещо, което е абсолютно нарушение. Държавата в крайна сметка дава пари всеки един клас да си има занималния от първи до четвърти клас. Насочваме се към една от занималните. Тя е на няколко преки от училището. Вече сме установили и потокът от деца, които всеки ден прекосяват улиците. Никъде на входа не е обозначено, че има занималния. Нито на входните врати. Намираме занималнията. Търсим Боряна, но се оказва, че днес отсъства. Тя е администратор на занималнията, казват колегите й. И класен ръководител на един от класовете. Препоръчват ни госпожата, която ще отговаря за нашия първокласник. В момента тя е и класен ръководител на един от четвъртите класове в 139-то училище. Сядаме на разговор с госпожата, която ни обяснява предимствата на частната занималния и в детайли ни разказва как протича деня на децата. Аз преподавам английски в училище, начална педагогика с английски съм. Тези, които сме начална педагогика с английски, двама учители сме на В-клас и на В-клас, ще бъде следващата година, си преподавам английски в класовете. Mm-hmm. Съответно и тук в занималната си ги преговаряме си и учим и по английски език. Няма родител, който да е поискал държавна занималния и това да му е отказано. Вие обаче предлагате платени занимални. Училището пренасочва своите ученици към платени занимални. Долу на таблото на родителите има всякакъв вид образователни услуги, които се предлагат. Вярно ли е, че тези частни занимални се ръководят от класните ръководители на съответно първи, втори, трети и четвърти клас? Имам учителки, които работят в частни занимални около училище. Закона това го позволява. Това е конфликт на интереси класната да преподава платено на своите ученици. Не, на свои ученици не преподават. За становище потърсихме Министерството на образованието и науката. Те се самосезираха след сигнала ни и заявиха, че започват проверка по случая. Политическите новини от деня и Движението за права и свободи ще подкрепи кабинет начело с номинираната от ГЕРБ СДС Мария Габриел, а лидерът на първата сила в парламента Бойко Борисов дори предложи да се търси конституционно мнозинство, което да е в състояние да гласува промени в правосъдната система. Наталия Герджикова следи темата. Преди да бъде върната първата папка на президента, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов подкрепи лансираната идея от Христо Иванов за формиране на кабинет на конституционната реформа и заяви, че това също е вариант. Според Иванов обаче това може да се случи само с втория мандат. Междувременно в председателския кабинет се събраха ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ. След срещата номинираната за министър-председател от ГЕРБ СДС Мария Габриел заяви, че партиите, които я подкрепят, имат готовност за конституционна реформа. И още в понеделник ще бъде представен проектосъставът на кабинет с първия мандат. Дни преди да изтече срокът за първия мандат, ГЕРБ СДС с нова оферта за съставяне на кабинет. Борисов подкрепи идеята на Христо Иванов за конституционно правителство. Конституционно правителство също е вариант. От промяната на конституцията също изисква поне 160 гласа. Така че в следващите няколко дена може да се направят още совалки по тази тема. От Продължаваме промяната, Демократична България контрираха. Това е наша постоянна идея от 20 години, що се отнася до Демократична България. И е логично от тази гледна точка да се търси с втория мандат реализация на подобна формула. От Има такъв народ вече обявиха, че ще подкрепят експертен кабинет. Послави това, което заяви, че ние ще подкрепим експертен кабинет, така че той няма да е на ГЕРБ. Христо Иванов говори за конституция, конституционно мнозинство, да не говорим, че беше и председател в парламент за промяна, комисия за промяна на конституция, която не направи нито едно заседание, така че какво да ви каже за Христо Иванов? Той говори, човека това прави, но е хубаво някога и да поработи.
Мандатът на ГЕРБ СДС ще получи и гласовете на ДПС. Вие ще подкрепите ли първия мандат? Да, естествено, да. Ние се отнасяме много сериозно към тази тема. А Мария Габриел благодари за подкрепата. Все още разговорът кой кои министерства би поел не бил воден. Приоритет са хората и резултатите, които те искат да видят с едно редовно правителство. То е свързано с социално отговорен, разумен бюджет, с това те да нямат нестабилност и несигурност по отношение на заплати и плащания. Върховенство на закона, съдебна реформа, конституционно мнозинство. Коментар се очаква и от БСП. Утре преди обяд се събира пленумът на левицата. Механизмът за разследване на главния прокурор влезе в пленарната зала, след като вчера депутатите от правната комисия одобриха на първо четене промените. Днес дебатите около реформата извънредно продължават и в пленарната зала. Това е началото на една качествено нова система, в която прокуратурата като институция ще има достатъчен авторитет. Реформа, която да не позволи повече в България да има главни прокурори, като Татарчев, Цацаров и Гешев. Правим неща, които откровенно са противоконституционни, каквото е изцяло становището и на съдебните органи. Този казус трябва да бъде доведен до край. А ако господин Зарков излезе прав и се окаже, че той е по-прав от цялата съдебна система, той заслужава да стане президент или най-малкото министър-председател на България. И аз ще го поздравя лично. Евала. Българското народно събрание току-що призна от първата политическа сила, че ще приеме противоконституционен закон, че един служебен министър е подчинил Народното събрание и съдебната система с политическа целесообразност и без грам право в тези закони. Това е едва ли такъв абсурд се е случил в българския парламент, от когато той съществува. Цените на едро на хранителните стоки в България вече падат, но цените в магазините се задържат. Това каза пред нова министърът на икономиката Никола Стоянов. Инфлацията на годишна база скоро ще падне под 10%, прогнозира още той. Според експерти на целия континент се наблюдава трайна тенденция на охлаждане на инфлацията. Причината спада в цените на основни суровини, като петрол и природен газ. Още есента увладяхме енергийните цени, сега вече рекордно ниски, наистина се върнали на нива от 21 година, дори а не от 22. Има всички основания цените на хранителните стоки да падат. Факта е, че на едро те падат. Последните от 7-8 седмици само една или две се покачаха, всички останали падат. На дребно не се покачват категорично. Това, което видяхме от последните данни за априлската инфлация и в цяла Европа, и в България, е доста по-сериозно охлаждане на инфлацията. Даже в много категории имаме или дефлация за месеца, или горе-долу нула промяна, т.е. вече са се стабилизирали цените. Както върват тенденциите, съвсем логично би било май и юни да имаме и обща дефлация, т.е. спад на цените месец за месец. Късо съединение в електрическо табло предизвика пожар в сградата на община Велико Търново. Служители и граждани незабавно са били евакуирани. След намесата на екипи на пожарната, ситуацията овладяна и огънят е загасен. По първоначална информация са пострадали двама служители на Енергопро, които са вдишали дим. Екипи на спешна помощ им оказват съдействие на място. Въздушна тревога в цяла Украйна и нови удари по столицата. Властите в Киев потвърдиха за 19 свалени от 28 изпратени безпилотни самолета и определиха атаката срещу града като постоянни последователни вълни от дронове. Това е 10-та масирана атака към столицата за този месец и втората за по-малко от денонощие. Предупрежденията за въздушно нападение останаха в сила до рано сутринта в цялата западна част на страната. Експлозии са чути в редица области. Към момента няма данни за цивилни жертви. Код червено за опасно време в редица региони в Италия. Наводненията в северната част на страната взеха най-малко 14 жертви и оставиха близо 20 000 души без дом. Образувалите се свлачища са затрупали 41 града и села, които остават изолирани за неопределено време. Спасителните дейности по издирването на затрупани хора продължават, а местните власти изчислиха, че нанесените щети ще струват милиарди евро на държавата. Метеоролози обаче предупредиха, че през следващите дни валежите ще продължат.
Следва историята на едно момиче от Белоградчик, изоставено след раждането, но няколко години по-късно осиновено от италианско семейство. Подигравана заради външния й вид и по-тъмния цвят на кожата тогава, днес 23-годишната Зари е само на крачка от големия финал на конкурса Мис Италия. Ева Костова разговаря с нея. Зари Маструцо, представителка на район Калабрия и полуфиналистка в тази годишното издание на конкурса, чийто финал предстои. Майка ми е била на 16, а баща ми на 18. Родена съм преждевременно, а после са ме дали в дом за деца, лишени от родителски грижи в Белоградчик. Когато растеш без родители, обаче се научаваш да се защитаваш, да се биеш и си мислиш, че този начин на живот е нормален, защото не познаваш друг. Когато ми казаха, че ще бъда осиновена, бях на 9. Представиха ми една италианска двойка. Той инженер, тя университетски преподавател и ми казаха, че това са моите нови родители. Месец по-късно семейство Маструцо отвежда Зари в Южна Италия. Вкъщи я обсипват с много обич и внимание. Навън обаче е различно. Като малка бях грозна. Подиграваха ми се, че приличам на момче. Бях и пълничка. Имаше и расистки обиди заради тъмната ми кожа. Първите години бяха ужасни, но с времето го превъзмогнах благодарение на майка ми, защото баща ми почина. Чувстваш се повече българка или повече италианка? И двете поравно. Ако в чужбина те попитат откъде си, какво отговаряш? Първо казвам от какъв произход съм, а после и къде всъщност живея. В България Зари се е връщала само веднъж, още като малка. Сега мечтае да го направи отново, но не и преди полуфиналите на Мис Италия в края на лятото. Ако спечели нейния, момичето от Белоградчик ще представи Калабрия на големия финал през септември, който ще бъде излъчен наживо по италианската обществена телевизия. Това е по-важното до този час. Приятен ден!